Какъв проект възложихте на Копанарски? Проектът, който възложихме, беше изработен от проектант с абсолютно всички детайли по мебели, размери. Защо решихте да им се доверите? Направих собствено проучване с може би над 10 фирми. Реших да се доверя на тях след проучване по мнение в интернет, коментари в социални мрежи, плюс, разбира се, оферираната цена. Коя е любимата ви мебел и защо? Мебелта, която разделя всекидневната към стълбите, тъй като се получи доста интересен мотив с преминаване на светлина към стълбишната част, скритото осветление и така доста вратички, детайли. Общо взето се получи интересна мебел там. Как виждате съотношението цена и качество на произведените за вас мебели от Мебели Копанарски? Всъщност при изпратен еднакъв проект на няколко фирми, произвеждащи мебели, всъщност получих най-добро предложение от гледна точка на цена. Качеството го разбрахме в последствие, но първоначалната оферта ценова беше най-добра от Мебели Копанарски. Със сигурност бих препоръчал Мебели Копанарски на всички мои приятели и познати.